Его, го, дете се вика. Това часа се едва без една минута. Прекрасно време. Си дига градусите и ги дига, и ги дига, и ги дига. И аз го гледам това нещо от 10 на минути почти. Само секунда е така дръпна. И... Дам спрял. И сега ще се пробвам ръката да не ми трепери. Два часа да се вижда луната. а не мога да го увелича повече. Някой от вас, ако е виждал нещо подобно, Деца, вика да каже. Аз като лаик, нали? Нямам никакво такова образование. Просто изказвам папарашко мнение в момента. Но определено съм очуден. Случвало ми се сутрин да я видя. Случвало ми се при вечер да я видя. Ама в 2 часа след обяд правя с 15, без 10. О, интересно нещо. Много отравно е почнала да се показва луната. Дед се вика, който е запознат с този лунен цикъл, може пък да ме светне. Аз... Определено съм впечатлена, ма. Така е. Впечатлявам се от малките неща, не че от големите не се... От големите. Не се впечатлявам, тръгнах и аз голямите. Не че от големите не се впечатлявам, ама...